Как да си направите вкусен хелти обяд за двама? Вау! Бързо, лесно, с чотки. Обедим картофите. След това ще обедим и къпките. След това ще нарежем и пилето. Пилешки гърди. Само пилешки гърди. Пилешки гърди. Готови за рязане. Как ще ги нарежем, Камеля? Как ли ще ги нарежем? Ами на малки хапки. На малки хапки? Да. Или чакаме картофите да се сварят? Това не е отворено. Секунда да го отворя. Записваш? Да. Слагаме малко чеснок дресинг, черен пипер, солчица, не е много, защото е вредна, и щипка кумин. Това ще се прибави много добре с пилешко. И какво действаме сега? Мачкаме. Трябва да го мачкате много добре. Всяко едно парченце трябва да е омазано перфектно. Защо ли? Защото така се овкусява по-добре всяко едно парче от пилешките гърди. И аз не може да не пия. И там долу шкафа. Когато правите пюре с каквато да е поправка, в този случай ние ще правим пюренце с малко масло, малко мляко и ще добавим пресен копър. Стръкчетата копър, ела само да ви покажа, въобще не ги изхвърляйте. Слагайте ги докато варите също вашите вкусни картофи, за да може да се вкусат колкото се може повече. Значи това означава Zero Waste копър. След като вашите картофи са готови, просто махате стръкчетата, елиминирате ги, използвали сте целият вкус от този копър, вече може да се схвърли. Да се хвърли много лошо да се каже, но все пак не може да използвате вече. Картофите са готови. След като ги отцедите, слагате 30 грама масълце, малко прясно мляко и след това режете наситно копърът. Добавяте също така още малко сол с пасатора, а ако имате друго нещо, което може да направите пюренце, вътре може да го вкусите естествено както си искате. Аз слагам пармезан и след това добавяме пресният копър. Винаги добавяйте, когато имате такава пресна подправка накрая, за да не изгуби целият вкус. Следва готвенето на пилешкото. Внимавайте с температурата, слагате малко олио и след това почвате да слагате лека по лека пилешкото. Което е предварително мариновано. Вие може да го мариновате както си искате. За нас и харесва така. И съм сигурен, че тази рецепта ще ви харесва и ще ядете и ще плачете. Естествено, маринованото пиле трябва по-малко време. Ще е мариновано, попива цялата мариновка. Трябва само да захване един хубав загар и отвътре остава сочно. Ето вижте, ето такъв хубав загар. Връщате ги едно по едно, лека по лека. Пилето го махнахме, останахме го и е адски сочно. В същия тиган слагате още много малко олио. Взимате чесън, мачкате го и го фърляте в тигана вътре. След това добавяте вътре гъбките. Много важно да добавите веднага щипка сол. Защо? Защото така помагат гъбките да изпият цялата вода, да са сочни, да се сготвят добре, да ги сотирате перфектно. Може да сложите и малко черен пипер. Слагаме в пакетчета. Имаме тук, не съм сложил още, защото тук ще се преместихме наскоро се. Пак. Трябва все още да си взема оборудване, такива неща, за да може... Чакай бе! Забравих, че имам това, ама е празно. Има нещо. Няма празно, трябва да го напълним. Така. Гъбките ги направяме сотирани с чесън. След това добавяте масълце вътре в тиганчето и продължавате да готвим, да готвим и да готвим. Винаги бъдете с чисти ръце.
това добавяте половин пакетче сметана и добавяте към половин чашка мляко, за да е нискокалорично. Редуцирате всичко до получаване на перфектен гъбен сос. Отправката, която ще се върви най-много с гъбките, е мащата. Слагаме и готвим. Винаги опитвате на сол, но ще добавим и малко сол. Пирето може да го сложите и в соса, и отделено, както искате. Аз за повече вкус правя така. Добавяме го вътре, разбъркваме леко и оставяме да се къкри за около 5 минути. И довършвате с пармезан. Бон апетит! Вау!